Застрахователно дружество България ви пожелава щастлива нова година. Скъпи телевизионни зрители, тази вечер няма да видите парижското Лидо, няма да видите и Ниагарски водопад. Няма да видите и карнавала в Рио-де-Жанейро. А това тази вечер, уви, няма да видите. В замяна на това ще видите нещо, което вече си знаете, но и нещо, което не знаете.